Без да искаме, хванахме седмия. Така, да. Без да искаме. Парапанчев е виновен, защото накара да заредим старите рибки, които имахме. И това е, за ще видите какво се получи без да искаме. За ще го видите. Дай, погай. Гледай как изпуска въздуха, гледай, че снимай. Как изпуска въздуха, иска да се потопи. Снимай прав. Снимай. Гледай, че какво става. Гледай. Той е виновен Пламен. Хапа му през ръкавицата. Ой, коня, защо ме хапиш през ръкавицата? Едри! Пламен е виновен. Аз исках бяла риба да фанем штука. Бяла риба, ама няма. О, майко мила. Тя да нашляпни пак. Ой, виж. Как ме хапи, виж как ме хапи. Снимай как ме хапи. Гледай как ме хапи. Майка ти шеба. Уш. Ей го, чува ми го? Звуката на вампира. Седмия. Чакай му откачим се да гледа хората. Откачаме му. Той е дал. Чакай да видим как го откачаш. Айде, това е Парапанчев. Спокойно. Давай. Оператора се казва Парапанчев. Аз ще снимам тия на оператора. Ей го тука. Сега. Ето е Макиненса 2009 година. Седми парцал. Ей го. Седмия парцал. Покажи се бе. Седмия парцал. Биби, се побъркаха. Не знам кой ще ги правим. Фърляме ги. Пущаме ги, не ги фърляме. Пущаме ги, ама то ще видим, но ще го пущаме. Я се обърни сега с снимаш тебе, обърни се. Я, по-дали, дай да те. Те вижда се, отдалечи, вижда се. Това е Парапанчев, стой тъй. Това е Парапанчев, малко дай по-навътре ръката. По-навътре. Това е Парапанчев, навътре. Дигни го нагоре, дигни, стой. Това е Парапанчев, Марина Премиера, оператор и съмишленик в улова. Двамата ги ловим. Без него нищо няма да бъде истина. Окей? Дай двамата се снимаме така. Дай. Дай напред. Чак да го откачим, откачи го. Да отпани си ръката сега, отпани.